виждам, че Бог съживява народа. Съживява народа, съживява народа на България. Това обаче, което се получава, че основно виждам, че ромите са хората, които приемат с вяра, основно казвам, не само, но голям процент от това, което Бог върши в момента, го върши в роми и чрез роми. И нека кажем слава на Бога за това. Бог не прави разлика между етноси, защото Бог е Бог на всеки етнос. Така че Бог използва и ще използва. И аз се радвам за това, защото виждам, че Европа е един континент, който се затваря за Евангелието. България също се затваря в известна степен за Евангелието. Обаче сега това, което Бог прави, че прави ново отваряне към Евангелието. Ето вижте колко хора идват заради Исус. Слава на Бога! Има глад за Бога. И това е прекрасно. Глад за Бога. Търсите присъствието на Бога. Търсите волята на Бога. И през следващата година това правете. Търсете Господа. Търсете Неговата сила. Търсете лицето Му винаги. Има обаче някои неща, от които трябва да се пазим. Искам да ви предупредя, защото има клопки, които Сатана поставя пред хората. Няколко клопки. Едната клопка е липса на знание или липса на познание. Значи, може да сложите тук 2 Тимотей, 2 Тимотей, 3 глава, 16 стих. Апостол Павел казва, цялото писание е боговдъхновено. Цялата Библия, ето я, е вдъхната от Бога. И това всеки трябва да го разбере. И обикновено каза, да, ама хубаво обаче хора са е писали, нали? Хора може да са писали в продължение на 16 века тази книга. 44 автора са е написали в продължение на 16 века. Но истинския автор е този, който е диктувал и е вдъхнал словото. Така че това слово не е човешко слово. Единствената книга на света, която не е човешка, е Библията. Всичките други са написани от хора. 2 Тимотей, 3 глава, 16 стих. Цялото писание е боговдъхновено и полезно за поучение, за изобличение, за поправление, за наставление в правото. Цялото писание е Бог вдъхновено. Нищо, че не работи, аз ви го казах стиха. Така. Значи, виждате, обаче искам да ви кажа нещо. Ако ние като християни не се хванем за писанието, не се хванем за Библията, а го караме само на емоция, няма да изкараме дълго. Защото основата на живота на християнина е писанието, Библията. Чувствата идват и си отиват. Чувствата са променливи. Настроенията са променливи. Но Божието Слово живее и трае довек. Затова, ако искаме да бъдем стабилни, ако искаме съживлението да бъде стабилно, трябва да бъде вкоренено в писанието. 1 Коринтияни 3 глава, 11 стих казва, няма друга основа, няма друга основа, освен положената, и тя е Исус Христос. А ако ние в живота си, в семейството си, в църквата не положим като основа Исус Христос, Той е основата. А какво значи Исус Христос? Исус е Словото, което стана плът. Библията е Словото, което стана книга. А ако искаш да познаеш Исус, трябва да познаеш Библията. Не Исус, както аз си го мисля, а Исус, както Бог ни го представя. Трябва да е истински Исус.
в който да вярваме. Така че трябва да се вкореним в писанието, да изучаваме писанието, за да може нашата вяра да не е въздухарска, а да бъде подплатена с Божието Слово. Аз днес искам едно слово да ви говоря, специално във връзка с Исус, Синът на Бога. Искам да видите начина, по който съм го направил, и не само да го видите, ами да се учите и да подражавате. Казва Библията, Йоан казва: възлюбени, подражавай доброто. Не подражавай злото, подражавай доброто. Така че трябва да се подражава доброто нещо. Ако видите нещо лошо, не го подражавате. А ако видите добро, подражавате. И нека всеки един да бъде човек, който изучава Словото и прилага Словото в живота си. Това е едното, писанието. Второто нещо. Пазете се от гордост. Във време на съживление Бог започва да действа. Започва да върши чудеса. Знамения. Ще има по-големи чудеса и знамения. Ще започнем да виждаме мъртви да възкръсват. Хора, обаче, ако не сме подготвени, ще се възгордеем. В нашата църква мъртъв възкръсна. Нашата църква е най-голямата. Или нашия пастор е най-великия. Трябва да знаем, че всеки един от нас е слуга на Бога. И всеки един човек трябва да се смирява, само Господ трябва да се възвишава. Нали така? Така че било то велики изцеления, било то велики освобождения или чудеса, които да стават, или възкресения дори от мъртвите да станат, ние трябва да поддържаме отношение на смирение, защото гордостта е грехът на Сатана. И ако ние допуснем да се възгордеем, ще паднем под същото осъждение с дявола. Така че не аз. Знаете ли, в България, в София, има един паметник, казва се руски паметник. И ако отидете на този паметник, ще видите Псалм 113. Мисля, че беше. И се казва: не нам, а на Твоето име отдай слава. Това е в центъра на София. Не нам, а на Твоето име въздай слава. Библейски стих. Не кукумявката в центъра, а това е Божие Слово в центъра на София. Така че гордост. Гордостта е грехът на Сатана. Гордостта е най-опасният грях. Затова трябва да се смиряваме. Всеки един служител. Аз за това се безпокоя, тревожа се, плаша се, когато слагаме много титли пред имената си. Защото този, който трябва да въздигаме, и Святия Дух въздига Исус, той е изпратен да свидетелства за Исус. Той е изпратен да прослави Исус. А ние какво казва? Исус каза: вие когато извършите всичко, което ви е заповядало. И аз като го чета това и си викам: кога ще извърша всичко, което си заповядал? Дори да извърша всичко, което си заповядал, той казва: казвайте, ние сме едни недостойни слуги, които извършихме само това, което трябваше да извършим, което бяхме длъжни да извършим. И аз си викам: това е човек, който е извършил всичко. Трябва да кажа: аз съм недостоен слуга. Така че много трябва да се пазим себе си и да пазим и другите. Който се хвали, казва, с Господа да се хвали. Никой да не се хвали с хора. Всеки да се хвали с Господа. Пазете себе си, пазете и служителите. Искам да ви кажа за един служител, сега ми идва на ум, за един служител в Америка, много помазан, с изцеление, чудеса, знамения. Става въпрос за време преди един век. Той си е отишъл отдавна. И Бог започнал да върши големи чудеса чрез него. И всички, като го срещнат, и казват: абе, ти знаеш ли, че си като Йоан Кръстител? Защото примерно при молитва
моли се, дъжд идва в резултат на молитва. Изобщо знамения стават. Много силен Божи човек. И той каза, не. Да бе, като Йоан Кръстител си. Ти си Йоан Кръстител. И започва, ти си Йоан Кръстител. Тос му го казва, он му го казва. И един ден той излиза навън, тича по улицата и вика, аз съм Йоан Кръстител. Провалил се човек. И хората около него са го провалили. Защото са го накарали да се надуе. Ние трябва да бъдем благодарни на Бога за служителите. Ние трябва да благославяме служителите. Трябва да се радваме, но трябва и да ги пазим. Защото хора, всеки е човек, не се знае къде може да се спъне. И казва Библията, трябва внимаваме да не съблазним един другиго. Така че гордостта, казахме писанието, трябва да държим, от гордостта трябва да се пазим. Другото, което тук искам да изтъкна във връзка с гордостта, е себеизтъкването. Себецентризъм и себеизтъкване. Слава на Бога! Бог върши големи неща чрез мен. Той върши големи, ама чрез мен. Да знаеш моето служение. Мене. Значи какво се получава в един момент? Уж Бог ги върши, обаче аз съм на сцената. Какво трябва да стане? Не аз, на Твоето име да отдадеме слава. Значи ние хората какво? Йоан казва, аз трябва да се смирявам, той трябва да расте. Ако искаме да сме в безопасност, ако искаме да вършим Божията воля, защото Бог казва в Исаия 42:8, той казва, аз съм Господ и славата си на друг няма да дам. И знаете ли какво се получава? Когато човек започне да взима славата на Бога, служи, за един път изчезва от сцената по някаква причина. Може да бъде смърт, може да бъде болест, може да бъде инцидент, може да бъде нещо друго, провал, грях, но изчезва. Защото Бог няма да допусне никой да се издига на високо, защото не е добре за човека, а трябва да се издига Господ. И себецентризъм. Даже ще ви кажа, самите служители трябва да се пазиме, сами себе си и едни други, от това нещо. И като видиш, че някой много казва аз, мене. Нали? Като видиш, че това нещо се получава, предупреди го, кажи, не е добре това. Пази се. С любов му кажи на човека, защото много е лесно човек да се възгоре. Знаете ли, много е лесно да не направиш разликата между това, което Бог върши чрез човека и това, което върши човек. Бог действа чрез хора. Той така е избрал. Ние хората сме инструменти. Той действа чрез хора. За да може да се извърши Божията воля на земята, трябва да използва хора. Обаче ние сме слаби. Хем сме пръсни съдове, казва, това съкровище го имаме в пръсни съдове, значи в глинени съдове, в тяло. Немощно тяло. Тяло, което боледува, слабичко, немощно. Е, сега като легнах изморен на обяд, като легнах не мога да стана. Мими върви около мене, вика, ставай, закъсняхме, ставай, аз не мога да стана. Не мога да отворя очите. Сънувам, че ставам, обаче не ставам. Разбираш, човекът е слаб, човекът е немощен. Но Бог, въпреки всичко, действа чрез човек. И в един момент това получава това противоречие. Слаб, немощен човек, пък сила действа. Как се получава? И това е Божията сила. Това е Бог, който действа чрез човек. Обаче, трябва да се знае, че човек не може да върши чудеса. Човек не може да върши велики дела. Не може да направи нищо. Даже самият Исус, който е Сина на Бога, каза, аз от само себе си
не мога да направя нищо. И аз викам, че ти като го кажеш, аз какво да кажа? Каквото каза, той каза, каквото виждам отец да върши, това и аз върша. Значи той вижда какво Бог върши и отива и го прави. Заедно с него. Човека се съгласява, съизволява, подчинява волята си на Бога и извършва това, което Бог иска да бъде извършено. Затова себе изтъкване, себе центризъм да няма. Защото ние трябва да бъдем христоцентрични. В център трябва да е Христос, а не човек. И трябва да се пазим от титлите. Трябва да има уважение. Но много титли пред името, като започват да се слагат, това започва да става опасно. Така. Другото, което искам да ви кажа, да се пазим от обвинения и осъждения. Да не се съдим един друг. Да не си търсим кусурите. Защото Библията казва да възлюбиш ближния си както себе си. Ама не казва да възлюбиш ближния, когато стане съвършен. Защото никой от нас не е съвършен. И ако трябва да възлюбиш ближния, когато стане съвършен, това означава, че никога няма да го възлюбиш. Трябва да можем да обичаме хората въпреки кусурите им, въпреки недостатъците им. Исус обикна света до такава степен. Престъпници, грешници, убийци, какви ли не, обикна ги всичките до такава степен, че даде живота си за тях, за да може всеки, който вярва в Него, да не погине, да има вечен живот. Вижте каква е любовта на Бога. И Бог казва, както аз ви обикнах, така и вие се обичайте. Знаете ли колко по-леко ще живеем, ако се обичаме, вместо да се съдим едни други? Колко по-приятно е в едно семейство съпруга и съпругата да се карат и да се съдят един друг. Вместо това да се опитат да си помогнат един на друг. И вместо да гледаме недостатъците на другия, да погледнем по-добре нашите. Защото казва ти, как се осмеляваш да извадиш съчицата от окото на брат си или на сестра си? А не виждаш гредата, която е в твоето око? И знаете ли какво се получава? Когато имаш греда в окото си и тръгнеш да вадиш съчицата от братото си око, ще извадиш окото на брат си. Вместо да изпишеш вежди, ще извадиш окото. И ние трябва да бъдем много внимателни, защото, вижте, не сме господари. Дори най-големият служител не е господар, а е слуга. Имаме господар, пред когото ще отговаряме. И всички хора, ето сега, всички, които сте тук, аз имам отговорност какво ще ви кажа. Дали ще ви кажа правилните неща? Дали ще ви насоча в правилната посока? Дали ще се държа както трябва с вас? Да не съблазня някого, да не отхвърля някого по начин, по който той да остави Господа заради мене. А напротив, да ви привлека към Господа. Това е моята задача. И да ви науча, и да ви научат да се държите смиреничко един с друг, с любов. Не е нужно да си крещим и да си викаме един на друг. А повече нормално отношение да имаме. Така че обвинения, осъждения, какво казва Божието Слово? Кой те постави от тебе съдия над брата ти? Един е съдията, казва. Законодателят и съдията. Законодателят е Бог, съдията е Бог. А вика, ти кой си, че съдиш ближния си? И в един момент се оказва, че ние взимаме функция, която не ни е дадена да съдим. Тя не ни е дадена. Ние нямаме право да пращаме хората в ада. Ти ще отидеш в ада. Кой съм аз да кажа дали ще ходи в ада или не? Имам ли аз право да пращам хората в ада? Бог е съдията, който ще отсъди. Така че
нека да бъдем смирени в погледа си, да смирим погледа си и да не бъдеме като... Защото някои четат пророците в Стария Завет и се вживяват в ролята на някой пророк, колят и бесят насякъде. Не може така да бъде. Не бива така да бъде. Първо, не сме в Стария Завет. После, тези, които го правят, обикновено не са такива пророци, като Исаия, да речеме. Или други подобни. Еремия. Аз са самозвани. И това е проблем. Защото не е одобрен онзи, който сам себе си препоръчва. А когото Бог препоръчва. Разбирате ли? Всеки може да мисли, че е голям пророк, че е голям служител, че е голяма работа и казва, аз съм така. Обаче, Бог ли те препоръчва или ти себе си препоръчваш? Това е голям проблем. И знаете ли какво казва Исус? Исус казва, който възвишава себе си, който възвишава себе си, ще бъде, чакай, ще почнем обратното, който смирява себе си, ще бъде възвишен. Значи, ако аз смирявам себе си, Бог казва, аз ще възвиша. Ако ти смиряваш себе си, Бог казва, аз ще те възвиша. Тоест, не аз и не ти трябва да се въздигаме, а Бог трябва да ни въздигне. Обаче казва, освен това, а който възвишава себе си, българският превод казва, ще бъде смирен, ама не е точна думата. Думата е, който възвишава себе си, ще бъде унизен. Няма да бъде смирен, ще бъде унизен. Виждате ли колко е важно човек да смирява себе си? И не сами себе си да препоръчваме, а Бог да ни препоръчва. И да внимаваме, когато общуваме с хората. Особено, които са новородени християни. Значи, тия, които са новородени християни, са Божии деца. Само се замисли, деца на Бога. И аз, като се държа неправилно с детето на Бога, ако, примерно, аз се държа лошо с твоето детето, ти как ще постъпиш? Я ми остави детето на мира, бе. Ще те бия. Какво си мислиш? Като си пастор, ще няма ти фърли един кютек, нали? А какво ще каже Бог, ако аз се държа лошо с неговите деца? Същото е. Казва, който докосва тебе, докосва зеницата на окото ми. А ако ти бръкна в окото, как ще се почувстваш? Така е като се държиме лошо с Божите деца. Бъркаме в очите на Бога. И трябва да имаме тая чувствителност. Това разбиране. Вижте, понякога ставаме толкова религиозни и фанатични, че можем да отрепем човека с думите си. Ма не сме пратени за това. Ние сме пратени да съживяваме, не да убиваме. Искам да ви предупреда нещо. Тази книга, Библията, е нож. Библията е меч. Библията може да бъде използвана, за да оперира човека като скалпел и да извади тумора от него и той да живее. Но може да бъде използвана като нож, който да се забие в сърцето и да убие човека. Една и съща Библия. Ти ще кажеш, как? Може ли? Може. Зависи. Един нож е важно в чии ръце ще попадне. Дали в ръцете на лекар или в ръцете на убиец. И Библията казва, че дявол е човекоубиец. И той също може да използва Библията, за да убие. И във 2 Коринтяни 3 глава 6 стих се казва, че буквата, говори се за Библията, буквата на Библията убива. А духът оживотворява. Ще кажеш, дай ми пример. Ще ти дам пример. В пустинята дявола използва Библията. Казва на Исус. Слага го на храма. Казва, хвърли се от все едно от там горе. Хвърли се долу, защото е писано. И му цитира 91 псалм 11 стих. Ще заповяда на ангелите се за тебе да те пазят, на ръце ще вдигат, да не удариш о камък ногата си.
Дяволът цитира на Исус Библията. Каза, хвърли се отгоре. Защо? Защото иска да го убие преди да се извърши мисията. Тоест, той го предизвиква да извърши самоубийство. С стих от Библията. Така че това, че някой ти цитира Библията, не е задължително да е Бог. Много е важно зад Библията кой стои. А ако стои Святия Дух зад Библията, ще ти даде живот. А ако стои дявола зад Библията, ще ти даде смърт. И някои хора без да разберат са били разрушени. Живота им е бил разрушен. Защото Библията трябва да бъде говорена, трябва да бъде тълкувана от Святия Дух. И затова Божието Слово не го използвайте да убивате хората. Не го използвайте да съдите хората. Не използвайте Библията с цел да докажете колко са грешни хората. Използвайте Библията, за да давате надежда, вяра и живот на хората. И другото, което искам да ви кажа, е свързано с обидата. Казва се, че говори се в Библията за животворно изобличение. Значи, изобличението носи живот. Изобличението носи живот. Когато се приеме. Когато не се приеме, носи смърт. И затова човек трябва да има такова сърце, което да е готово да приема изобличение. Аз когато бях, нали, водех църква на времето, когато водех църква, си спомням, че съм се опитвал на хора да ги изобличавам. И като им кажа нещо, виж какво, не вършиш това както трябва, така и така, обикновено хората го разбираха като, че ги отхвърлям. Мислеха, че ги отхвърлям, ти ме мразиш, ти не ме обичаш. А Господ казва, когото обичам, не го изобличавам. Значи имайте в предвид, че ако искате да бъдете в пътя на живота, трябва да сте готови да приемате изобличение, което не е приятно. Обаче изобличението носи живот. Той е като скалпел, който те оперира и маха тумора. Затова трябва човек да бъде достатъчно смирен, да може да приема изобличение. И да не се обижда. Значи обидата е един голям проблем. Обида, огорчение, непростителност. Трябва да се справите с това. Защото непростителността блокира благословенията в живота ти. Някои хора са блокирани, понеже не прощават. И сега ще ви кажа само разликата между изобличение и обвинение. Защото преди малко казах, не обвинявайте. Изобличението е с любов. Обвинението е с омраза. Когато те изобличава Бог, в изобличението има любов. Когато те обвинява, обвинявате дявола, той е обвинителя на братята, той е с омраза. Той иска да те убие, а Бог иска да те съживи. Обвинението не дава изходен път. Казва, ти си съгрешил, няма шанс за тебе, умираш, отиваш в ада, похулил си Святия Дух или нещо друго, край, свърши се. Това е духът на това, което казва. И човека казва, аз така или иначе няма шанс за мен, по-добре да ходя в света. Когато обаче Бог те изобличава, той винаги с изобличението ти дава изходен път, за да можеш да бъдеш спасен. Изобличението дава изходен път. Така че, когато ние служим на хората, трябва да им дадем изходния път. Не да ги затапиме, да ги набиеме в земята и да кажем, гледай, нищо не става от тебе. Ти си един боклук, нищо не става от тебе, край. Напротив, ние трябва да кажем, Бог те обича, иска да те спаси, обаче има проблем. Този проблем трябва да се отстрани. И когато ти го казват това нещо, ти трябва да разбереш, че човека не ти го казва, защото те мрази, защото те обича. И трябва да разбереш, че има разлика между това да мразиш греха и да мразиш грешника.
Значи ние трябва да мразим греха, но трябва да обичаме грешника. Трябва да мразим. Същото нещо, между другото, важи и за демоните. Когато гоните демони, много ви моля, демоните ги гонете, но внимавайте хората да не наранявате. Защото това е проблема. Ти гониш демон, който е в човека, но трябва да покажеш любов към човека, приемане към човека, а трябва да заповядаш на демона да излезе. И затова, когато служим, ние проявяваме тия две страни. От една страна кажеш на човека, Бог те обича, приема те. Иска да те освободи. Нали? Вярвай, не бой се и така нататък. Обаче като се прояви демона, кажеш, връзвам те, заповядвам ти в името на Исус Христос от Назарет, ти излез от този човек, ти с вас го казваш вече. Ама на демона говориш, не на човека. А не да хванеш човека и да му крещиш в ушите, вън, вън, вън и като не излиза демона да му удариш един шамар, защото не се е покаял достатъчно. Да. Да хванеш и да го хванеш за шията, нали, и да вземеш да го душиш заради демона. Не, искам да ви кажа, това винаги трябва да правиш разликата между двете неща. Отношението към демона, отношението към човека. Човека трябва да обичаме, демона трябва да го изгоним. Нали така? Но да се върнем на обидата. Пазете се от обиди. Съпротивлявайте се на обидата. Аз разбирам, че човек го... Как ме нарани? Как се чувствам наранен и така? Отхвърли го това нещо. Отхвърли обидите. Отхвърли непростителност. Вътрешни наранявания. Те не са полезни. Те са вредни. Пречат ти. И накрая искам да ви кажа нещо. Трябва да пазим себе си чисти и святи. Живеем във време, когато имаме достъп до всякакви мръсоти. Мръсна музика. Примерно чалги. Кючеци. Брати и сестри, това не трябва да бъде така. Пазете чистота. Значи понякога, като гледам по време на празниците, гледам уж сериозни християни, като се разголят ония кореми, като се разиграят. Бутилките, алкохол на масата, цигарите. Остете тая простотия, бе. Ние сме хора от Божието царство. Тия неща са неща от миналото. Исус каза, ако иска някой да бъде мой ученик, а ние трябва да станем ученици на Исус. Той каза, ако някой иска да стане мой ученик, казва първо да се отрече от себе си. Да се отрече от себе си, да се отрече от собствените си желания, собствените си вкусове. Харесваш чалгата ми, няма да... Еми, какво да ви кажа? Пък аз пък имам музика, която харесвам. С която съм отраснал. Примерно музиката на 60-те, на 70-те години. Повечето от вас не слушат тази музика, нали? Даже някои не сте слушали, не сте ги чували тия групи, които съм ги слушал, тия изпълнители, защото те са от друго време и съвсем от друго място. Те са от Англия, Америка и така нататък. На мен тая музика ми е харесва. Блусове, ритъм енд блус, нали? Обаче, какво стана? Всичките касети, дискове, всичко съм изгорил и съм го фърлил. И съм оставил тая музика. Не подобава да слушам то тип музика. Край. Приключи. Ами ти харесваш чалга. Нали? Ами ще оставиш тая чалга. До такава степен не харесваме чалгата, че я вкарахме и в църквата. За да може, нали, пак да си я имаме. Да си я носим тук. Сложихме на същата музика религиозен текст, за да може си... Но вижте, небесната музика е друга. Небесните текстове са други. И Исус каза, който иска да бъде мой ученик, да се отрече от себе си, да вземе кръста си. Кръста говори за смърт. Т.е. да умре за себе си, да вземе кръста си. И така нега да ме последва. Как? Мъртъв човек. Само мъртъв човек може да бъде последовател на Исус.
Затова на Бога му е трудно да използва хора. Сега да ви го обясня това нещо. На Бог му е трудно да използва живи хора. Защото живият човек прави каквото си иска. А мъртвият човек няма своя воля. Като умре човек, накъде занесат тялото, на там отива. Мъртвият човек, ако го обидят, нищо няма да реагира, нали? Могат да го псуват, да му говорят всичко, той стои кротък. Защото е мъртъв. А ако ти кажат нещо и скачаш да се биеш, значи си жив. И Господ използва мъртви хора, които възкресява от смъртта и ги използва. Казвам мъртви духовно. Старият човек умира. Старите желания. И се получава нещо, вижте сега да ви го покажа, защото хората постоянно ме питат, грях ли е това, брате, или не е грях? Кое е грях? Това ли е грях? Другото ли е грях? Нека да ви кажа по-сериозния въпрос, който е. Дали твоята воля е подчинена на Божията воля? Или твоята воля не е подчинена на Божията воля? Както Исус каза, Отче, ако може да ме отмине тази чаша, обаче не както аз искам, а както ти искаш. Той подчини своята воля на волята на Отца. Ето това е християнството. И тези хора може Бог да ги използва, които са умеят да подчинят собствената си воля на волята на Бога. Престанете с това постоянно, грях ли е, не ли грях, грях ли не. Нали, грях ли е сега да си тура за братка или не е грях да махна за братка или не. Престанете с тия елементарни неща. Погледнете Бога, погледнете този премъдър Бог, този всемогъщ Бог, този свят Бог, погледнете го и помислете си, той с такива ли дреболии се занимава. Той не е такъв да се занимава с глупости като нас. Той има много по-мъдри цели. Той има цели, той има планове. И който може да влезне в неговите планове и цели, той ще изпълни Божията воля. За Давид, Божието слово каза, а Давид не беше съвършен човек. Той падна много тежко в грях. Но се покая. И Бог каза, намерих Давид, Есеевия син. Човек според сърцето ми, който ще изпълни цялата ми воля. Вижте какво казва Бог. Намери го. Значи, който търси, намира. Нали така казва словото? Значи Бог е търсил. Бог търси човек. Търси. Най-сетне намери човек. И казва, намерих човек според моето сърце. И какво е човек според сърцето на Бога? Човек, който ще изпълни цялата ми воля. Ако гледате живота на Давид, той е изпълнил цялата Божия воля. И след това следващия стих, това е в 13 глава на Деяния, следващия стих казва Давид, след като в своето си поколение извърши Божието намерение за спа. Смъртта му беше наречена за спа, сън. За християните, за истинските християни, смъртта е сън. Не е смърт. Обаче какво казва? В своето си поколение, защото всеки в своето си поколение може да направи нещо, извърши какво? Божието намерение. Това е работа. Не да питате само грях ли, не ли, грях ли, и да отбиваме номерата. Напротив, Господ иска човек да подчини волята си на неговата и да се постарае в живота си да извърши плана, намерението на Бога за това поколение, за това време да изпълним. Това са хората, които Бог търси. Хора, които няма да гледат какво на мен ми се иска,
Какво на мен ми е приятно? Аз се интересувам от това, какво е твоето намерение да го изпълня. И в Деяния на апостолите 15:28 много интересно се казва там, апостолите пишат едно писмо и казват това писмо: видя се добре на Святия Дух и на нас, да не ви налагаме никакви теготи, освен необходимите. И аз като го чета това нещо и си казвам, тия хора са небесни хора. Видяло се добре на Святия Дух, че откъде знаеш кому се вижда добре? Значи тези хора са познавали Духа на Бога. Те са познавали Неговото сърце и са разбрали какво му се е видяло добре. И каза, видя се добре на Святия Дух. И след това каза, видя се добре и на нас. Тоест, ние се подчинихме на Неговата воля. И виждате ли проблемът на днешното ни християнство какъв е? Независими хора, бунтовни хора, които вършат много религиозни дейности, обаче не са много тези, които наистина, както казват православните, съизволяват. Тоест, подчиняват своята воля на Божията воля. Бог е жив, Бог е личност. Ние трябва да разберем, че Той има чувства. Той има мисли, Той говори. Той има воля. Той действа. Някой казва, как така? Аз вярвам, вика, че има някаква сила. Каква сила, бе, брат ми? Знаеш ли какво говори Словото? Казва, може ли брадвата да каже на дърваря или на дърводелеца, какво си направил от мене? Значи, аз съм брадвата, а той е дърводелеца. Той е мене направил. И той е също и дърваря, дето сече дърва с мене. И фактически аз, брадвата, се обръщам към дърводелеца и му казвам, какво си направил ти, бе? Що си ме направил така? И що ме използваш по този начин? И ако брадвата е личност, колко повече дърводелеца е личност? Но ние днеска с нашето модерно мислене, дарвинско мислене, материалистическо мислене, сме принизили Бога до някаква сила, до материя или до не знам какво си. И че светът, молете се, бил възникнал от някакъв си взрив. И аз като слушах, защото имах спор с един човек, и той като ми обясняваше за взрива как възникнал, и аз казвам, и кой го направи този взрив? И той каза, как, кой ми? Природата. Е, викам, а кой създаде тая природа? Викам, много ти е железна логиката, само че стъпва на неправилна основа. Като основата е неправилна, всичко останало е неправилно. Затова Библията казва, че има само една основа, и основата е Исус Христос. И основата е Божието Слово. И трябва, искам да ви кажа днеска, нека да станем нормални християни. Кажи на съседа си, стани един нормален християнин. Много ви моля да не бъдем ненормални християни. Защото имаме изобилие. Колкото по-нормален си, толкова по-свръхестествено Бог ще действа чрез тебе. Искам да ме чуете. Колкото си по-нормален, толкова Бог ще действа свръхестествено чрез тебе. Исус ходи по водата. Представете ли си? Кой може да ходи по водата? Водата как ще носи водата? Не може. Как става това? Това е чудо. Нарушава естествените физически закони и ходи по водата. Ама ходи съвсем естествено по водата. Не се напъва, не говори постоянно на езици, не прокламира, не изповядва нищо, просто си върви по водата. Защо и как? Защото вярва. Ма вярата е нещо нормално, естествено. Или я имаш, или я нямаш. Той е, има, действа, прави го.
Няма нужда от напъване, няма нужда от много викане. Няма нужда да викаме нито на хората, нито на демоните. Демоните не се стряскат от викане. Те се стряскат от помазанието на Свети Дух. Демоните се стряскат от и се подчиняват на властта в името на Исус и се подчиняват на вярата. А ако ти имаш вяра, ако ти осъзнаваш властта, която имаш в името на Исус, няма нужда да викаш, просто трябва да им кажеш, те трябва да напуснат. Може да не стане веднага, но ще напуснат. Не си хаби гласа и не прави хората да оглушават около тебе. Нормално. Чудесата стават нормално. Аз даже в последно време наблюдавам как Бог ги върши нещата. Примерно хора, които имат проблеми в гръбнака, единия крак по-къс, примерно 3-4 см по-къс крак. Заставаме, сядат там, заставам, гледам разликата в краката. Хващам ги краката и още нищо не съм казал. Нищо не съм казал. И крака започва да расте. Защо започва да расте? Аз викам, защо расте този крак? Аз още не съм почнал да се моля. Ма Господ предварително знае какво имам предвид. Мислите ли, че той не знае за какво съм седнал на този стол? И че чака специално аз да кажа думата, за да може той да го направи. Той вижда сърцето ми, вижда намерението на сърцето ми, вижда вярата и на всичкото отгоре той желае повече да изцели човек, отколкото аз и отколкото самия човек желае. Така че той го прави. Вижда, примерно, някой, който вярва, че ще стане работата и я върши. Нашата вяра не убеждава Бога да прави нещата, нашата вяра позволява на Бога да върши нещата. Неверието ограничава Бога, вярата позволява на Бога. Затова всичко е възможно за този, който вярва, защото този, който вярва, позволява на Бог да действа чрез него. А не го убеждаваме. Не го насилваме Бог да го направи. Нещо повече, Библията казва, с неговите рани ние се изцелихме преди 2000 години. Кой бил там преди 2000 години? Изобщо не сме знаели, че има такова нещо. Още тогава Исус е промислил и е взел греховете ни, взел е болестите ни и е платил цената още тогава, за да може днес ти да го получиш. Но то е изработено тогава. Пратката е изпратена от тогава, но ти я получаваш днес. И сега днес някои хора ще си получат своята пратка. И ще кажат, ей, Господ ме изцели, най-сетне го убедих. Не си го убедил. Той е достатъчно убеден. След като е платил цената, след като е платил цената за греховете, значи той иска да бъдеш постен. Чака само покаяние и вяра. След като е платил цената за болестите, значи той е убеден в това нещо, просто ти трябва да приемеш изцелението, трябва да приемеш пратката от небето. Така че няма нужда да се ръчкате, да блъскате, да такова, да убеждавате Бога да ви изцели. Той вече го е направил. Просто днес трябва да го приемете с вяра. Няма нужда да го убеждате. Някои хора не могат да приемат кръщение в Святи Дух, защото мислят, че Бог не иска да ги кръсти и го убеждават с десетки години. А какво казва Словото? И ще приемете този дар в Святи Дух. Какво трябва да направиш? Да приемеш това, което ти е дадено. Защото то е дадено преди 2000 години. Но това, че е дадено, не означава, че го имаш. Трябва да бъде дадено, но трябва да бъде и прието. Като ти пратят пратка по почтата, или сега има други такива фирми, като ти пратят пратката, пращат пратката, обаче трябва да отида и да си я какво? Взема. Да я какво? Приема. Ако не я приема, връщат я. Така че проблема не е в даването, проблема е в приемането. И днес някои хора ще приемат. И вижте какво каза Словото. Ефесяни 2 глава, 8 стих. По благодат сте спасени. Благодат означава незаслужен дар от Бога. Тоест, ти нямаш заслугата за това, защото някой казва, аз понеже много вярвах, брат, за това Бог ме си. Не. Това е Божията милост и благодат. По благодат си изцелен. Но вярата ти позволи на тази благодат да действа. Не благодарение на твоята вяра, а благодарение на Божията благодат. Имайте в предвид, спасението, изцелението, освобождението, всичко
е дар от Бога. Вярата е дар от Бога. И благодата е дар от Бога. И какво остава от нас? От нас остава решението. Приемам или отхвърлям. И като става въпрос за вечния живот, абе аз какво бе? Аз съм добър човек, нищо не съм направил. Всички се грешиха, казва Библията. И не заслужава да се прославят от Бога. Всички се грешиха и отпаднаха от Божията слава, казва всъщност. And failed of the glory of God. Паднаха от славата на Бога. Отпаднаха. Кои са всички? Всички значи всички. Бог като казва нещо, казва го. Всички значи всички. Целият свят. И най-добрите. Всички. Тогава какво остава? Спасението идва чрез вяра в завършеното дело на Исус Христос на кръста. И който каже да, който го приеме, на тези, които го приеха, даде право, даде власт да станат Божии деца. На ония, които се родиха не от мъжка поход, не от плътска поход, а се родиха от Бога. Така че всичко получаваме по благодат. И затова ви казвам, няма нужда да се напъвате. Отпуснете се. Колкото повече се отпуснете, колкото по-спокойни сте, толкова поеми дълбоко въздух. И дори докато слушаш Словото, можеш да приемеш твоето изцеление, защото твое, както казват, available, в наличност. Твоето чудо е в наличност. Няма нужда да се... Хората, като отида някъде да служи, че като вземе едно блъскане, жена ми я изпосмачкаха горката, защото някои я знаят, някои не я знаят, и като я сръгат и такова, и тя взе на едни столове да се качва, нали, да се пази. Да... Като бяхме в Стара Загора, върви след мен и вика, Пламене, ще ме смачкат. Абе, викам, хора, бе, толкова ли, бе? Спокойно, бе, Бог е навсякъде. Една от характеристиките на Бога е, че Той е вездесъщ, всеприсъстващ. Значи Той е тук, Той е там, Той е навсякъде. Не е като нас на едно място. Той е навсякъде. Духът му е навсякъде. Тоест ти сега, където и да си седнал, можеш да получиш чудото. Защото трябва Него да докоснеш, не мен. Аз няма да те изцелявам, аз не мога да изцелявам. Аз само мога да ви помогна да влезете в контакт с Бога. Това е работата на служителя. Да ви вкара в контакт с Бога. И затова говорим. Хората казват, бе, какво се молиш, бе? Давай, че имам нужда от изцеление. Ма няма как, защото вярата идва от слушане, слушането от Божието Слово. Имаш нужда да го чуеш, за да повярваш и за да го приемеш. Също искам да ви кажа за Евангелието. Представете Евангелието по един нормален начин на хората. Не дейте да бъдете напомпани, такива, да ръчкате хората, да ги блъскате. Разберете едно нещо. Ако Святия Дух не проработи в сърцето на човека и с чук да го биеш в главата, няма да приеме Исус. Това не е човешка работа. Само Святия Дух може да направи човека да приеме Исус. Затова бъдете, как да кажа, кажете си свидетелството, споделете с човека нормално, не дейте да бъдете надъхани, за да не ви виждат, да не ви мислят за фанатици, защото това е проблема. Хората мислят, че ние сме секти, че ние сме фанатици, че сме ненормални и други такива. Няма такова нещо. Обаче, така мислят и понякога ние им даваме поводи да мислят така, с поведението си. Бъдете си нормални хора, кажете им. А на мен много ми харесва благовестието на Аврам. Аврам води една битка, печели битката и царя пристига при него и казва, ти спечели битката сега, каквото си завладял там, вземи си го. Аврам каза, не, аз дигнах ръка пред Господа, Боен Бог, че няма да взема нищо от това, което съм завладял, то си е твое, взимай си го. Само това, което момците изядоха. Вижте какво благовестие. Каза, дигна ръка пред Господа, моя Бог. Той казва, какъв е пък то Господ, бе? Да направи Аврам да постъпи по този начин.
Ето ти едно благовестие, с едно изречение. Не цяла доктрина да изнесе, обаче действа. И така, днес искам да ви кажа, скъпи приятели, да... Ей така, виж колко спокойно, кротичко си стоиме, слушаме си, учиме си се. Съвсем нормално, нали? И Бог действа в сърцата ви. И някои вече си получават изцелението. Още не са го разбрали. Още не сте го разбрали, но някои вече получават изцеление. Като се приберете вкъщи, ще го разберете.